Добър вечер. Вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. В предизборния дебат тази вечер ще чуем позиции и идеи по актуалните теми за ваксините, затварянето заради вируса и провеждането на кампания в тази ситуация, за помощта за пострадалия бизнес и още важни въпроси като икономиката, която трябва да развива страната ни, и някои външно-политически теми. Тези издания на предаването ни се провеждат по правила, описани в споразумението от Българската национална телевизия, одобрени от участниците в изборите и от Централната избирателна комисия. В днешния дебат ще видите представители на политически формации, които не са част от сегашния парламент, но присъстват с различни проценти на подкрепа в прогнозните данни на две социологически агенции, чието изследвания взимаме за критерии за участие. Тези дебати в референдум са безплатни и всички участници имат равно време, за да изложат своите идеи. Сега е време да ви ги представя. Според жребия за участие на регистрираните партии в клипове и други форми на предизборната кампания. Добър вечер на доцент Атанас Мангъров, водач на листата на политическа партия АБВ в 23-ти МИР София. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер на Георги Табаков, кандидат на коалиция от партии Изправи се, мутри вън, четвърти в листата на коалицията в 24-ти МИР София. Добър вечер. Добър вечер, много ми е приятно. Добър вечер и на Антуанета Цонева, кандидат на коалиция от партии Демократична България Обединение, втора в листата на коалицията в 23-ти МИР София. Добър вечер и на вас. Добър вечер. Предаването ни се излъчва на живо във Фейсбук страницата ни. Днес жестовия превод е на Бонка Саздова и на Камелия Ангелова, за което им благодарим. Сега е момента да кажа, че от участие в това предаване, в този дебат, се отказаха ДПС, Има такъв народ и в последния момент БСП, по лични причини на заявения от БСП участник. Сега е време да започваме. Започваме с темата, доцент Мангъров, която може би в момента най-силно ни вълнува. Темата, която е свързана с разпространението на вируса, а и с темпа на вакциниране. В досегашното Народно събрание депутатите приеха текст, с който дадоха възможност и казаха на правителството, че ако иска, то може да води преговори с различни производители на ваксини, извън тези, които са одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Смятате ли, че това е добър подход, който трябва да остане и в следващия парламент? Да, това е добър подход. И аз затова много се учудвам, че партии като БСП, които имат претенции да са водеща сила в следващият парламент, ги няма тук, защото тук е мястото, където те трябва да кажат какво смятат да правят в този следващ парламент. Виждам, но може ли да сте в следващия парламент? Вие какво първо бихте направили като законодателна инициатива, когато става въпрос за тази ситуация с вакцинирането? С тази ситуация се дължи изцяло на едно некомпетентно ръководство на купуването на ваксини, тяхното разпределяне, защото всички европейски страни бяха поставени при равни условия по отношение на ваксините, т.е. всеки можеше да избира които ваксини иска, да ги разпределя както иска, в резултат на което в страните от Европейския съюз към днешна дата около 10% от хората са вакцинирани с първа доза и около 5% са вакцинирани с втора доза. В нашата страна, при положение, че бяхме поставени при същите условия, имаме около 4% от хората вакцинирани с една доза и около 1%, които са вакцинирани с втора доза. При положение, че сме били в същите условия, както всички останали европейски страни. Тук ви прекъсвам, господин Табаков. Какво според вас не се прави както трябва и каква е вашата идея как трябва да се случват нещата, така че вакцинацията да върви с по-бързи темпове? Значи не само за вакцинацията. И да борим разпространението на вируса. Не само вакцинацията. Всеки един обществен процес, когато си на върха на държавата, трябва да правиш три елементарни неща. На първо място, всичко, което въвеждаш, трябва да е подредено, трябва да е обяснено и трябва да е достъпно.
И това се касае не само за ваксините. Но нека да се върнем към тях, защото за тях беше въпросът. Бяха ли подредени нещата? Не, не бяха подредени. България имаше възможност да си поръча между 35 и 40 милиона броя ваксини от различните ваксини. Какво направиха сега управляващите? Аз имам една справка. От Pfizer са поръчали 60% по-малко от това, което ни се полага и можем да поръчаме. От Moderna и от Johnson са поръчали 3 пъти по-малко от това, което можеше да са поръчали. А от последната CureVac са поръчали 5 пъти по-малко от това, което е можело да бъде поръчено. Ами ако е въпрос на пари... Единственото, от която са поръчали 100 годе нещо, е AstraZeneca и там пак не са поръчали цялото количество. Има страни, и в един момент започваме да се сърдим на Европейския съюз, има страни, които са се възползвали от правото си, поръчали са всичките количества и след това даже се взели от тези, които ние сме отказали. И ние в един момент започваме да се сърдим на Европейския съюз. След което в този процес много малко е обяснено, говоря за вакцинацията, да не говорим за неговата достъпност. Защото преди няколко дена и госпожа Капон каза, че ваксините са новите кебабчета и ние наистина разполагаме с бланки на ГЕРБ, на които се правят списъци на симпатизанти на ГЕРБ най-вероятно, които да бъдат вакцинирани в следващите дни. Което е абсолютно безобразие. Антоанета Цонева, тази ситуация, в която се намираме ние, как може да намери своето разрешение? Вървим ли по правилен път или вие смятате, че по друг начин трябва да се търси решението? От една страна на разпространението на вируса, от друга страна на темповете на вакциниране. Оценката на Демократична България е, че вакцинационната програма е абсолютен провал. Начина на избор на ваксина, това, че ние сме се ангажирали с толкова големи количества с AstraZeneca, практически означава, че ние не управляваме риска в тази кампания. Това, което ние виждаме, и не смея да си мисля, че правителството е направило толкова тънки сметки, когато става въпрос за живота и здравето на българските граждани. AstraZeneca е най-евтината ваксина, сравнена с... Тя е под 2 евро на договорни цени, сравнена с ваксината на Pfizer и ваксината на Moderna. Едната е 12, другата под 15, около 15 евро. И ако ние сме направили някакви, както казваме, тънки сметки и сме искали да минем метър, се оказва, че сме направили огромна стратегическа грешка, защото в момента, в който, да речем, вакцинирането спря на пауза с AstraZeneca, се оказа, че ние нямаме бекъп с друг вид ваксина. Това е огромен провал, защото ако погледнем статистиките към днешна дата, ние ще видим, че в България действително с една доза са вакцинирали по-малко от 5%, а с две дози около 1,2% от населението. Това е на дъното спрямо всички останали страни. На фона на това, че днес смъртоносната статистика, която беше отчетена, България на първо място по смъртност спрямо от заразени лица и на второ място по смъртност от заразените лица в света. Мексико е преди нас с 9%, а ние сме с 4% след тях. Днес на процент, отишли, на процент от заразените, процент от заразените, защото говорим, на абсолютна стойност има държави, които имат 100 000, много повече жертви. 100 000, тогава сме на незавидното също така пето място. Тази смъртоносна статистика показва, че кризата се управлява некадърно, че на практика българското правителство няма ясен план и на другата страна на уравнението, в което те са сложили да накупуват огромни количества от евтината ваксина, стоят човешки животи. Пълен провал, тотална некадърност, некомпетентност и в крайна сметка отговорността носи Бойко Борисов. Това не е българския модел. Това не е модела, който искат българските граждани. Прекъсвам ви тук, това е смъртоносен модел. Прекъсвам ви тук, за да малко да дисциплинираме времето, но е важен въпрос. Очевидно темата с разпространението на вируса, с това трябва ли да има локдаун, кои бизнеси да работят, кои да са затворени, как да се вакцинираме. Това ще остане тема и за следващия парламент. Тя очевидно не може да се изчерпа толкова бързо. Най-важната първа стъпка според вашата политическа сила, господин Табаков. Моля ви в кратък отговор. Да, ще бъде много кратък. Вижте сега. Когато, пак казвам, когато въвеждаш една мярка,
първото нещо, което трябва да направиш, е да се подготвиш за нея, за да я подредиш. При нито един от локдауните те не подготвиха абсолютно нищо. Първите локдауни ще ги запомним с това, че къртеха пейки по парковете и ни забраниха да ходим в Витоша и на други места. Но тогава хората даваха го високо запомним. Доверие на мерките. Помните ли, че беше така миналата година по това време? Не, страхотно. Аз ви казвам с какво сме го запомнили. Втория локдаун ще го запомним с това, че умираха хора по стълбищата на болниците. Ще видим сега третия локдаун. Но третия локдаун ще бъде смъртоносен за малките фирми. И това, което ние сме подготвили на първо място за всички тези хора, които с труда си като малки собственици и като занаячии хранят своите семейства, са няколко мерки. И те са насочени, нарочно искам да го изчета, аз съм го подготвил това нещо, но това е към хотелчетата, ресторанти, кафенета, барове, шивачи, обощари, дърводелци, фризьори, автомонтьори, печатари, часовникари, ключари, стъклари, всички, които правят ремонт на всякаква домашни уреди, тези, които идат в къщите ни да ремонтират пералните, хладилниците, печките. Те какво? Какво предлагате? Магазинчетата, тези, които са до 100 квадрата. Всички, които са с будки, хлебари, сладкари. Това са, пак казвам, всичките тези, които ние всеки ден нещо купуваме от тези хора. Те са с много малки обороти, огромната част от тях са на патентен данък и те не получиха абсолютно нищо от прословутите мерки, които много се рекламират. Това, което ние предлагаме за тях, пет кратки неща с абсолютно ясни мерки. Намаляване 4 пъти на патентния данък. Ако сега ги карат да плащат примерно по 1000 лева, да плащат 250. Второ, изключително важно нещо. ДДС регистрацията да се вдигне прагът от 50 000 на 200 000 лева. Това нещо да върви заедно с патентния данък. За да може този данък да отива в общините, а не в централния бюджет. Трето, данък печалба за едноличните търговци да се изравни от 15 на 10%, както е данъка за останалите фирми. Да отпадне данък уикенд, който е едно абсолютно безумие, което е вкарано от господин Горанов, който 5 лева през живота си с частен бизнес не е изкарал. И като теглим чертата на всички тези мерки... И пето, компенсация от 3000 лева за всички тези малки фирми, защото аз пак казвам, те за последната една година, всички тези, които изброих, 1 лев не са получили. Като теглим чертата на всички тези мерки, сигурни ли сте, че се връзва бюджет? Абсолютно се връзва бюджета. Абсолютно се връзва Доцент бюджета. Мангаров, Антоанета Цонева. Това е нещо, което ще намали страшно и счетоводния и данъчния турмоз върху малките фирми. Отгоре на Доцент всичко Мангаров, това ще вкара и пари в местните бюджети. Прекъсвам ви, за да ви остане бюджети. Време и за другите теми. Как може да бъде ограничено разпространението на този вирус, ако няма затваряне? Ние виждаме, че за каквато и държава да става въпрос, с много малки изключения, които са по-скоро екзотика, навсякъде държавите решават да затварят. Очевидно, вие продължавате да си мислите, че с затварянията се получава нещо. Черна гора беше страна... Не, вие виждате, но това, което истинското нещо не се вижда. Черна гора беше страна, която се затвори напълно и на 24 май миналата година се обяви за първата страна, която е свободна от COVID. Само месец и половина по-късно те бяха начало на Балканския полуостров по случай на COVID. Същото се случи с Нова Зеландия. Преди няколко дни Австралия съобщи, че след като 4 месеца са били в много строг локдаун, те нямат нови случаи на COVID. Тук някои наши професори започнаха да свилят от удоволствие. Може да бъдете сигурни, че само след няколко месеца те ще се върнат в същото положение. Просто по този начин не може да се бори една такава въздушно-капкова добре, инфекция. Нека да си представим, доцент Мангаров, но ще ви помоля да ми отговорите кратко. Нека си представим, че аз съм човек, който работи в магазин в голям търговски център. От една страна този магазин ще бъде затворен, от друга страна обаче аз се страхувам от вируса и не искам да минавам през този вирус. Какво ще ми кажете вие, кандидата на АБВ? Какво ми предлагате? Ами как стигате до този магазин? Това е ситуацията е такава. Имам малък ресторант или работя в магазин, който е затворен. Но в същото време ме е страх от вируса. Какво ми казвате вие? Може да ви е страх от земетресение, но ако то дойде, ще се случи. Този вирус, така или иначе, ще мине през цялото население, както на нашата страна, така и на целия
Сега ти въпросът е не ние да стоим затворени и да се страхуваме, а да се опитаме да управляваме този процес. И не е начинът с затваряне и с локдауни. Антоанета Цонева, връщам се на същия този пример. Човек, който има малък ресторант или магазин в голям търговски обект. В същото време обаче този човек носи маска, спазва мерки и не иска да минава през вируса, но не иска и да си губи бизнеса. Какво му казвате от Демократична България? В Демократична България имаме програма от икономически мерки, които могат веднага да започнат да се прилагат, стига ние да имаме влияние върху взимането на решенията. Това, което ние предлагаме, е 3000 лева на човек във всеки един бизнес, който е затворен по административен начин. Предлагаме също така да се плащат само една трета от дължимите осигурителни вноски от малките и средни фирми до края на тази година. Освен това, предлагаме помощната мярка 80 към 20 да важи и за средни предприятия и 90 към 10 за микро и малки предприятия. Искам да кажа това, че България във всички статистики, излезе европейски доклад миналата седмица, е в графата на страна, която е подпомогнала най-малко своят бизнес в кризата. Ако бъдат отнесени мерките, които българското правителство предложи към доходите на хората, те средно покриват около 60% от загубения. Има ли мярка, която бихте запазили? Може ли да завърша? 60% от изгубения доход. Освен това, с голяма скорост се губят и работни места. И ако някой тук казва, както се опитва, може би, господин Мангаров да каже, че когато ние не затваряме, спасяваме икономиката, на практика данните са различни, защото ако се сравним с страни, които са около нас, например една Румъния, там спада на брутния вътрешен продукт на годишна база 1,7%, при нас е 3,8%, в съседна Сърбия 1,1%. Намаляването на инвестициите чуждестранните в Румъния, всъщност тя е с 7,4% плюс, докато в България огледално инвестициите са 7,4% надолу. Тоест, какво искаме да кажем? Българската икономика, нейният двигател е спрял преди всъщност пандемията. Инвестициите, малките и средни предприятия, микрофирмите след 2009 година, когато настъпва ерата Борисов, за българската икономика настъпват много тежки времена. И това е така, защото ние имаме несигурна правна среда, ние имаме непредвидимо поведение на регулаторите, ние имаме несигурност по отношение на това дали няма да ти вземат собствеността и фирмата и в крайна сметка, нека да завърша, имаме толкова висок политически риск от корупция, че инвестициите заобикалят България. Те отиват в Гърция. Microsoft с 1 милиард отиде в Гърция. Последва го Amazon. След това в Румъния, агенцията по киберсигурност европейската се установи там и Тесла откриха свои офиси. Румъния тръгна след нас. В момента средната работна заплата там е 1100 евро, а тръгнаха от 600 преди 4 години. Положението в България е зле. Искам да ви остане време и за другите теми. Да, ще смятам се спра и на тях, важни. Защото средата институционалната, установена при управлението на ГЕРБ, на практика убива бизнес инициативата. Господин Табаков, кимахте в знак на потвърждение няколко пъти, докато слушахте Антоанета Цонева. Това, което предлага Демократична България и това, което предлагате вие, много ли се различават? Не. И ако сте в парламента, двете политически формации, може ли да се подкрепяте едни други по тези мерки? Със сигурност. Аз там познавам техните икономисти. Ние сме на ти с тях. Вижте сега, не исках да говоря с макроцифри, защото аз обичам да обяснявам сравнително просто, когато става дума за широката публика, защото хората трябва да се ориентират числата и в сложните теми. Числата са просто обяснение. Да, числата са неумолими. Да, но нека да кажем, в потвърждение на това, което беше казвано, инвестициите към 2009 година представляват 36% от брутния вътрешен продукт. Преди година, преди да започне COVID, няма общо с COVID. Добре. Те са 18% от брутния вътрешен продукт. Да се опитаме 2000-та година. И това не е моя статистика.
Това е статистика, която ще ви я дадат всичките работодателски организации. Първото нещо, с което започваме форумите, които аз правя, е дайте да видим какво правим с инвестициите. И едно дайте нещо да видим какво правим от тук нататък. Знаете ли, моля ви в едно изречение. Да, вижте. Изключително важно е. Всички говорят за европейски средства. Те са някъде от порядъка на 30 няколко милиарда, които ще дойдат за следващия програмен период. Хора, през ръцете на Борисов в последните 11 години минаха 550 милиарда лева. Доцент Мандуров. Ще го оставим ли да минат през техните ръце още около 350 милиарда лева в следващите 4 години? Доцент Мандуров, ако трябва да погледнем на това как да се развива страната ни от тук нататък, здравната криза и тази ситуация е едно на ръка. Статистиките ще бъдат различни. Ето тук някой казва, не сме на второ, а сме на 15-то място или на 10-то място по смъртност. Не искам в момента. Световни класации, говоря за някакви други класации. Това, което цитирах, е Джонс Хопкинс. Вероятно, да. Искам просто да придвижим разговора напред. Хората искат да работят и хората искат да живеят добре. Какви са мерките на АБВ в тази посока? Каква да е икономиката на бъдещето на нашата страна? Аз само искам да кажа, че тук виждам хора, представители на партии, жалкото, че ги няма тези от БСП, които ако влязат в парламента, ще продължат да дават още от същото. Просто... Най-добрият стимул за бизнеса ще бъде да бъде оставен той да работи свободно. И всички тези мерки, които са нелепи и безсмислени, да се премахнат. Има няколко основни неща, които трябва да се направят. Ако това ще бъдат хора, които ще продължават да дават още същото, просто не се струва. И на гражданите. Не мога да приема подобна оценка. Още повече, че човек, който участваше толкова активно в цялата инфодемия, в заблудата и в объркването на българските граждани. И тук съм донесла на доцент Мангъров едно пакетче с дезинфектант, маска и ръкавици, което искам да ви дам сега, защото знам, че от 6 месеца ползвате една и съща маска, а това според мен е сериозна заплаха. Искам да с това Демократична България призовава хората наистина да се пазят. И вие ме питахте в кулоарите как тече кампанията. Кампанията тече трудно, но част от нашите активисти раздават маски, раздават ръкавици и призовават хората да гласуват, въпреки че се разпространяват подобни безумни твърдения, каквито... Това не са безумни твърдения, само да кажа. В страните, които бяха най-затворени, най-маскирани, най-дезинфектирани, там имат най-много случаи. Просто някой да мисли, че по този начин може да се справи с една такава епидемия. Просто той не знае за какво говори. Защо доцент Мангъров знае за какво говори? Тя не знае за какво става дума. Тя говори и си разменят мили усмивки. Неща, които тя не разбира. Но ги говори. Доцент Мангъров обаче пие кафе с премиера и го съветва по начин, по който имаме резултатите, които имаме сега. Настоявам на думите си, че той е един от основните участници и публично лице на така наречената инфодемия, която обърква хората. Доцент Мангъров, защо изхвърлихте този плик с дезинфектанта и маската? Защото това е провокация. Ако ставаше това по този начин, ние до сега щяхме е да сме решили въпроса. Не става и с носенето на маски е напълно безсмислено. Ето това е страхотна заблуда. Чакайте, моля ви. Това госпожо, е лъжа да ви да разпространяваме в ефира на национална медия. Госпожо Цонева, моля ви. Носенето на маски, миенето на ръце, използването на ръкавици са мерки, които гражданите е добре да спазват, за да защитават своя живот и този на околните. Моля ви, никога няма да приема поведението на доцент Мангъров, който е основен проводник на тази пропаганда, която на практика бива ви тук. Моля ви, искам да дадем възможност на доцента. Тя е некомпетентна. И в момента Папагалски повтаря... Моля ви, дайте ми възможност да водя това предаване. Неща, които е чула, но не е разбрала. Доцент Мангъров, ако това са хората, които като влезат в новия парламент, ще правят същите неща,
както до сега, по-добре да не влизат. Доцент Мангъров, аз искам да задам въпрос на доцент Мангъров. Защото тук ги няма хората от БСП. В неделя трябваше да има дебат с хората от Демократична България. Те няма да дойдат. Защо няма да дойдат? Защото се страхуват. Защо се страхуват? Защото са некомпетентни и този не е начинът, по който може да се искам, води искам в, свой, искам в своето това време, искам в своето приказки, време. Но когато тук дойде време до Господ, вас ви няма в неделя. Няма да има диспут с доктор Симичев, защото просто той се е отказал да дойде. Момент. Ако искаме да искам малко ред, да господин Табаков. Хора, малко. Които да са компетентни, не с дайте юристи. Дайте ми възможност като представител на екипа, който организира това предаване. Аз няколко пъти казах кои са политическите сили, които са имали възможност да бъдат тук, кои не са дошли, да, кои няма. Са заявили. А това е важно, те трябва разбирам, да бъдат тук. Разбирам, доцент Мангъров, но когато някой човек каже, да че има... Доктор, когато, и слушайте ме, моля ви. Когато човек каже... човек каже, че има лични причини, така някак си възпитанието изисква да уважаваш това, че някой има лични БСП причини. В цялото БСП няма един, който да не може да го замести. В цялото БСП няма един човек, който да не може да застане тук и да... дебатира по неща, които са важни. Как искам така? Искам още нещо да ви попитам. Необходимо ли е човек да е завършил медицина, защото вие казвате, вие не сте компетентни, вие говорите некомпетентно. Ма необходимо ли е да си завършил медицина, за да кажеш, че ти се притесняваш от този вирус, че се притесняваш от това родителите ти да се разболеят от този вирус? Не делете хората на този признак. Не, така тук... няма да стане диалог, така няма да се движим напред. Не, защото този необходимо ли е човек да е завършил право, за да бъде адвокат? Да, необходимо е, за да може да дава компетентни юридически добре, съвети. Добре, но не е необходимо така, човек да човек търси правосъдие, да без да е завършил право, медицина, нали така? И то определени специалности в медицината, за да може да дава компетентни съвети по инфекционни болести. С следващите теми. Господин Табаков, ще разнообразим с вас, ако нямате против. Къде според вас обичам да съм част от разнообразието. Е икономиката и икономиката и бъдещето на България. Какво да развиваме? Питам ви не случайно. Сега от една страна има план за възстановяване и устойчивост на Европейския съюз, който обещава милиарди подкрепа, но иска и политики. Говори се за водородна политика, говори се за атомни електроцентрали, говори се за зелени енергии. На какво да заложи България, според вас и вашата политическа формация? На първо място България трябва да заложи на това да произвежда продукт, в който има стойност, а не да произвежда стоки, които са направени от евтин труд. България трябва да заложи на свободна икономика и тук не съм съгласен, че предлагаме още от същото, защото с всичките данъчни мерки ние предлагаме да освободим икономиката, а не да я държиме през цялото време скована. Но то няма икономика. Не. Аз така. Може си мисли, че имаме, то няма. Трябва да се наблегне на всичко, което може да се направи благодарение на зелената сделка. Това е безусловно. Трябва да се започнат да се внедряват системи, които са, особено в енергетиката, системи за улавяне на въглерода. Това са неща, които наши съседки вече започнаха да го правят. Да, скандинавските страни са много напред, Съединените щати са напред, Япония е напред, но това са неща, които ние трябва да видим да се правят в България. Проблемът е следния. Българското правителство е изпратило всичките техни проекти, върнали са им ги нашарени отгоре до долу с червено от Брюксел и те са казали да, ние ще се поправиме, ама ще ми ги върнаме проектите 2023 година. В момента сме 2021. Къде ще ги чакаме? Още две години някой някъде по някой от министерствата да му обяснят там... Като казвате документи нашарени, има една тема, която е нашарена според мен със всички възможни цветове на дъгата. Това е темата за АЕЦ Белене. Питам ви, защото още в първото предаване референдум от тази кампания имаше представители на вашите политически сили и
Интересно е за мен отговор с Дайне. АЕЦ Белене да го има или да го няма? Това е пълен провал. Коментирали ли сте го това в коалицията, защото има явно представители, които смятат, че има бъдеще в този проект? Шарена е коалицията, аз смятам, че няма абсолютно никакво бъдеще в АЕЦ Белене. Има бъдеще в това да бъде изграден нов реактор с различно гориво на площадката на АЕЦ Козлодуй. И като казвам различно гориво, искам да кажа, че в момента ние не сме енергийно независими на 100%, както обяви вчера или оня ден българския премиер, ами ние зависим на 80% от руския газ, на 100% от руското ядрено гориво и на 70% от всичкия внос на петролни продукти. Така че това е моят отговор. Трябва много да станем енергийно независими. В програмата на Демократична България ясно е записано, че ние всъщност сме тези, които имаме идеи да модернизират България. И понеже стана дума за енергийния сектор, именно в него всъщност на този етап е концентрирана най-голямата технологична трансформация, която света в момента преживява. И най-голямата корупция тук. Да, за съжаление, българският енергиен сектор, който е структуроопределящ, изключително важен за конкурентоспособността на българската икономика, е една огромна корупционна дупка. Вместо той да се модернизира, вместо да има стратегия как това да се случи, между впрочем, ние сме единствената страна в Европейския съюз, в който няма изцяло либерализиран пазар на електроенергия. Българските граждани не могат да си изберат доставчик и не могат да си изберат източник на по-чиста енергия. И нека да завърша. Той е завладян от гранд корупционни проекти, какъвто е АЕЦ Белене, толкова силно поддържан от АБВ апропо и от Турски поток, за което ние дадохме 3 милиарда, за да прокараме една тръба от Турция до Сърбия, за да може Газпром да резервира до 2039 година преноса на газ за Европа. Това е, между впрочем, един от най-гадните поклони, които Борисов направи на Путин, защото това заобикаля Украина и практически с пари на българските данъкоплаци се изгражда тръба, от която ние нямаме абсолютно никаква полза и Северозападна България няма отклонение за газификация ви тук, на техните една минута. Общини, една домакинства минута до и хора. Доцент Мангъров, ако вие сте част от парламента, нали, след като участвате в кампания, се очаква, че амбицията е такава. Там ще се налага да говорите или да гласувате не само за здравни теми или за локдауни, ще се налага и за други теми. Да вземем темата енергетика и АЕЦ Белене. Вие като гражданин, като фигура, която се интересува от различните гледни точки, как бихте гласували? Аз мисля, че единственото смислено нещо, което може да се направи, е не да се занимаваме с химери, утопии, като зелени сделки и прочее. Ние имаме реактори, това, които това, струват нещо, над 3 милиарда евро, които стоят и са завити в найлони. Това, което ние можем да направим, което е достъпно за нас, което е в нашите възможности, това е да достроим тази атомна централа в Белене. Това е нещо, което има смисъл, това е нещо, от което всички ще имат полза. Защото цялата тази зелена сделка, това е една утопия. Там ние Защо? Може да се наредим, но кое ви се струва утопично? Доцент Пангаров, утопично ми се струва целия това, свят и срещу цялата наука. Значи, това, което се казва, ние ще станем еко, нали, ще получаваме енергия от дъжда, от вятъра, от това, а в същото време около нас всички турци, индийци, китайци ще си карат с въглищата и с това и ние ще се конкурираме с тях. Ние тук ще вкарваме електроавтомобили, защото те са много екологични. Само, че всеки електромобил има по няколко стотин килограма акумулатори. Те... Значи, вие сте, вие и АБВ сте не на зелената енергия. Не, не сме не на зелената енергия, но, и за големия но нашия член дял на в зелената енергия може да бъде само като достроим АЕЦ Белене. Ма това не е зелена енергия. А каква е?
А каква е според вас? Това, което ние предлагаме, подеже се казва за електромобили. Да. Много енергия. Господин Табак. Аз от вирусология не разбирам, обаче от енергетика малко повече. Енергетика не разбирате. Благодаря ви. Моя. Така, понеже стана дума за електромобили, няколко мерки, които ние предлагаме. Само да кажа, Румъния от 10 години има програма за стимулиране на електромобилите и там плащат по 10 000 евро за нов електромобил. И не случайно Румъния се намира на 10-то място, забележете, в света по нови електромобили. Това, и не което ние предлагаме, има изградена инфраструктура, нали, предлагаме като част от коалицията нашата, като част от нашите мерки на Изправи се, мутри вън. Това, което ние предлагаме, е 12 000 лева за нов електромобил, 10 000 лева за хибрид и 7 000 лева за най-нов автомобил с най-нов сертификат. И това е нещо, което с професионалистите в бранша сме го гледали и ще копираме тези модели, които самофинансират въпросната система за подпомагане. И това е нещо, което е в полза на всеки български гражданин. Откъде ще дадете 10 000 лева? Тук ви прекъсвам. Знам, че има още детайли във вашите програми, но и ние сме и на средата на кампанията. Има още време, за да развиете допълнително идеи. Ще ми се една тема, която е също актуална и интересна от последните дни да коментираме. Тук буквално в секунди за всеки от вас и накрая финални реплики. Знак за какво е, госпожо Цонева, според вас разкритата шпионска мрежа, шпионска афера преди дни? Това е знак, че България е по-интересна на чуждите държави, отколкото ние си мислим, или знак за какво? Но моля ви, бъдете кратко. Знак за изключително слаби институции, които са пробити. Защо след като сме държава, в която в спалнята на премиера може да снима всеки кючетата и пачките и някакви жени да внасят и да изнасят, това означава, че и никой да не установи кой го прави това и самия Борисов да признава, че сме страна, в която има пазар за компромати, това означава, че ние наистина сме пробити. В крайна сметка, това, което се случва с руското влияние тук, както говорихме, то е навсякъде. То е в енергетиката. Говорихме за Белене, говорихме за Турски поток. Очевидно, то е проникнало и в, и в нашите служби. Много се надяваме този скандал действително да се развие, да се стигне до поручителите, за да се стигне до истинските виновници. За всеки, който не изпълнява своя дълг и който продава родината си, трябва да бъде наказан. Прекъсвам ви тук, остават ви 10 секунди за финалната реплика. Доцент Мангъров, следите ли тази тема за шпионската афера? Имаше реакции от Москва, имаше реакции от Вашингтон? Тази, но мисля, че ние като страна, членка на НАТО, трябва да изпълняваме стриктно задълженията си. И факта, че се случват такива неща, говори, че явно сме интересни и се надявам, че все пак има нещо на дъното на цялата тази история, а не са само кьорфишеци. Господин Табаков, много кратък коментари от вас. Вижте сега, така наречения шпионски скандал е част от цялата манипулация и с насаждането на страх, който върви покрай изборите. Аз ще ви кажа моето мнение. Това са слуховете, които чувам, са следните, че шпионите са дошли тук в България, за да откраднат пословутия успешен български модел за справяне с COVID-кризата. Това е което чувам аз. За сега е време за финалните ви реплики. Господин Мангъров, ви имате малко повече от една минута. Това е последната ви възможност в този разговор да се обърнете към нашите зрители. Им кажете това, което е важно за вас. Ами, аз мисля да кажа това, че вижда се, че тия, които се готвят да управляват страната, не искат да влизат в дебат. Няма ги БСП в неделя, няма да ги има и от Демократична България. Мисля, че нещата ние, които предлагаме, са важни, те са смислени, в тях има много здрава медицинска логика и аз мисля, че всички хора, които имат разум, трябва да надвият на своите предразсъдъци и да
изберат бюлетина номер 6. Тоест, ако някой иска да гласува за мен, трябва да гласува за АБВ. Ако някой иска да гласува за АБВ, би трябвало да гласува и за мен с бюлетина номер 6. Господин Табаков, последни думи от вас. Вие имате, сега ще видим колко секунди. Заповядайте. Така, ние ще бъдем закрила на малките, особено на малкия бизнес и на тези, които бяха най-силно ударени. Ние ще защитаваме частната собственост с всичко, което се извиска, включително довършване на... правене на съдебна реформа. И едно много важно нещо. Ние сме за тотална ревизия на режима на Бойко Борисов. Искаме след това да насърчиме можещите, знаещите в България, защото само можещите и знаещите ще направят модерната икономика на България и ще направят така, че в България да се сбъдне мечтата на всеки българин. Защото аз съм сигурен, че всеки българин има мечта и тя е свързана с България. Номер бюлетина? Номер бюлетина 18, мутри вън, всички ни знаят. Антуанета Цонева, имате 10 секунди, така че трябва да е изречение. Гласувайте за Демократична България с номер 11, защото България може много повече. И още 9 секунди. Ние сме тези, които носят модернизация, тези, които носят правила и тези, които носят свобода. Благодаря ви много на всички за участието в този разговор. Имаше от всичко по малко. Надявам се, че нашите зрители са проследили с интерес, за което, разбира се, им благодаря. Сега се разделяме с кадри на неповторимата Татяна Лолова, която за всички нас, българите, е много повече от актьор с огромен талант. Тя е личност, която излъчва светлина и добрина. Всички други теми в днешния ден отстъпиха пред спомените за Татяна Лолова. От обикновени случки, как сме срещали на улицата, до нейни интервюта и цитати за живота и за сцената. Благодари ми на Татяна Лолова, талантът, който винаги може да ни разсмее, дори когато не е тук. Аз не съм точно от ревюто, защото това самичка съм си го плела. Обаче така, като гледам тая музика хубава, викам, чакай аз да покажа едно туалетче, така едно ревю. Ей, значи тук като ги гледам, кой Иско Финци, кой Константин Коцев, все големи хора. А пък аз какво? Аз още от малка, като завърших девическата, исках да стана телефонистка. И ето на мечтата ми се сбъдна. И сега я съм щастлива като тях. Моите приятелки се насочиха коя към агрономството, коя към докторството, коя към свободните професии, а пък аз към телефонството. Ей, значи тия жици са ужасни, до тук ще мога да дойда. Това е много технично обаче. Това просто нарочно сме го направили така, защото иначе ще взема да тръгна да стигна чак догоре до балкона, да ме видят горе и тия на балкона, защото те не ми виждат тук шапчицата хубаво. Значи много обичах, защо казвам, исках да стана телефонистка, защото обичах така, като ходя по улиците и така да ми викат ало малката. Или да ми викат ало красавица, веднъж един така ми каза. И ако искат да ми викат просто ало.